Какво става? Какво става, хора? Той пак ме прекъсва в момента, то прекъсвач. То прекъсвач ме прекъсна. И си снимам колелец. Ето го моето колело, малко е строшено, ама... Дигай предна гума. Дигам предна гума. Малко мръсно. Не малко, много и издращено. Да, как Дейвид каза. Дейвид Христинов, ето го. Ще снимаш ли клип? Не. Какво? Аз съм Дейвид Кръстанов и съм в YouTube. Това е колелото на Кристиян. Ето го. И това малко е строшено, ама... То е малко строшено, малко отраскано, Да, но е по-добро от... Вижте му новата седалка. Да, ето му новата седалка. Преди беше скъсна. По-хубаво му е колелото. И това беше от нас. Довиждане!